specială, a mare princesa că moria că o ven să stem și de muzică. Stop! Hai să faci că fac cu steamțo. Morake, entari corinte pe iache, Zabileana Sfințeanu, Iașa! E așa. Haide, dandar, pușcă-i malcu, tapă-ni de brat, mi dandar. E așa. Somanghe. Dobre?
haide, supa, supa, pusti, cum uite că l-a livrat. Mare de necuveri. O flaminor. Fiți nice, braci. Adăga! Opravi avena specialni konstruvi. Originalno, 50 točki. Konstruitelni je magnat. Vedajak je 50 kara kado ali padi Belgija. Radi Stroj Group. Najgoljamata firma Sofia. Ia așa. Orchestra specială. Venela, venela. Aca n-or dati. I așa ne rog, ne-a ghe, dai de, noi de de ghe, de n-a miron, de icra de zana. Ora di giovene la ricchi dai ricchi dai ricchi dai ricchi dai la cama me caghi na bato la madre la disque oi te che ne va vai vero mia. Penela, penela, isopoda, ai menomnya ke, ai me.
again, again. Then every wrong again. There's a granite again. Then it again, again. There's only wrong again. Then it open again. There's only wrong again. Then it hidro, hidro, hidro. Hidro. Я собі ангелі мов прав. Десь грамі дуду-дуду-дуду. Айде, бельгійську фамілія Кенела. Айде, патронки, чиф, чиф, че, че. Ага, ага, хе, хе. Дарам, дарам. За чорбаджиите, за най-красивата булка на улица Детелина. За младоженеца, за манекено специално. Ela te jaia que
te ghirea pe vreama. Ai, mi-e la ce ceaia că e să vă bine la oro. Mare normale ceone, ma viene Simona Corita mi. E Simona Corita mi. Може да те подкрепа до цак, момчета да не пана за ти. Аре га, може. Я шам са, я шам обра. Може, може, може. Шай, шай. O tati, o princesa ta, o tati, special moje boreaki, ce-am utrise. Haide, princeso, haide, ati. Haide, mona, naci, isi, mona, duhi. Acane, ati, ai kai kendem. Isi, mona, naci, isi, mona, duhi. Acane, ati, kai kendem. Ai tine la, nu vie de ghizapa. Oi, ati, oi, ati. Ai tine la, nu vie de ghizapa, prințeso. Patronite, svatovete, всички gosti. Καμου και σιφκό η Ολυμπία και ρουμένε ζάρινε. Μαρροφ πιτσάι, μαρροφ αυδιδέ τοπία καβαζά ζάρινε κατίνα. Μαρροφ πιτσάι, μαρροφ Ολυμπία οπία καβάσα σαν είναι καντήλα ραν. Άιντε ο Δουδούκη, σούπα ο Δουδούκη.
горе-доси. Поздравяват младото семейство. Сватбарите, чорбаджиите, всички гости. Тикток. Окей. Тикток. Човека газ. Ари керен танте водине от Белгоро. Музика! Точки пристигат за Таня, за Румен Свицано и за красивото младо семейство от фамилията Оригинално и Яша. Пристигат от водачите на хорото специално. Само Амаре Шукаре Бораке, Амаре Лачича Мутрисе, Е Патроненче, Сватоненче, Ем Сай Фамилияче. Идемо! Точки от дядо до Стойчо. Яша бе. Юлиана, ако обича да бъде. Ака на кагене.
romane. Αγκάλια η βόσκα, Αγγλία και η βόσκα. Θα είναι στάρσο, αδίνη. Πενόδα, πενόδα, αγγλί τη γη να μη βοηθάνε. Αμάρι νομίζει, εμπειρώσε. Όπως ήταν η Αγγλία νομάνε. Τένελα πενέλ, ακάια η πόσκα. Αι τε γίνα με βόια μου, αι με ρομπέσαι. Ωι μη ρομίνω, πενέλ τη ρομή. Κάινα στη χαλμα ρομπιτό, ρομπέ βραλάμιρο. Tirom di but magella tot alala mana alala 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 alala. Λέσταρ, ο Νάιβαρ εάν το θέλω, Λέσταρ. Καλά σε εμπόσουρα, Ρωμάλιν Τσαβάλιν. Όχι, ένα παραπριστήγα. Άισα κατάδα, Άισα κατάδα. Ενώ να μπαίνω, να ομπίνω, για σαν ξέρω μια και για σαν μηνό μια και ζω παίρνω λάνι τη γη να πει μαύρα να όχι μηνό μια και όχι μηνό μια σε ένα παραόνταρι δόσκα, σπέτσια μου, εμιρόσκε, εμποράκε, ετσαμουντρίσε, εμπε φαμιλιάκε. Σάμος απόσκατα. Vamos a bosque da Naigolé, mas eu vou festar. Yossá! Fuga da casa de Nogo e Albicha. E bori penota é muito mangiola. E bosque da mangiola. Yossá! Champion, Gilmo, Tari Bosca speciano fenoma za najdubrija sapruk. Nema te kakav kao nego. Dami gospoda, oše 50 euro pristiga od Bate Živko, specijalno za svički svatove. И всички гости, нека бъдат живи и здрави. Я ще бъде живе.
Ovate žive od čera na sam, samo evro, samo po 50 evro čuve za menje. Kavesa stojem živ do, raka koja to dava, nikoga ne obetnjava, vrati. Jaša! От вчера насам много пари ти фърдиха, да са живи и здрави. Идемо, Яша! Айде да се приготви Юлето! Юлето! Пате Стойчо с него до семейство! Яша Боске, къде са стен чивди? Миро, а вен са с тем, чивде прала. Продължаваме с Юлието и Ангел. Заедно да играте. От Стефчо, шампиона Сандански, поздравява своите съпруга, най-красивата си съпруга Юлието. Техният малък принц, нека да ви е жив и здрав. От бате Стойчо, за цялото му семейство. Също така, от нашото братче, от Ангелчо. И от най-красивата шаферка, и от малкия Васил. Позвалите пристигат, е най-шукаре Боряк, и Амария принцеса, нека ви е с Тим Чивди. Яша Фамилио! От Ангелчо, за бате Стойчо специално, и за негото семейство. И... Още една пара пристига от Севчо, за неговата принцеса, за неговата кралица, от бате Стойчо още 20 точки, от Юлито още 20 точки, за чорбаджите Пенова и за булката, оригинално, от Ангел машината, още 20 точки, да си живи здрав, Ангеле, и Яша Мети, от батко ми Стойчо, още 20 точки пристигат за цялата му фамилия, оригинално Яша. Точки пристигат от Батко ми Стойчо, за неговата принцеса, за Юлието специално, за младо красиво семейство, за Ангел и за неговата фамилия, за най-красивата шаферка и за Олимпия, за нашата патронка. И казва да не забравим Живко, чорбаджията, Яша. Шаферката и за Еборяке. Дай! Дай! Ку! Ку! От Севчо! От Севчо! Още една пара специално Перомняке! За Юлието специално! И за неговия син! За малкия му принц специално! Нека да са живи и здрави!
И аз, Амаре Принцовске. Айде още 20 дочки пристига. Тик-ток, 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 тик-ток. И аз, музика. Цялото племе специално от батко Стойчо пристигат още 20 паунда за неговия малък внук, за неговото сърце специално. Нека да му е живо и здраво. Яша, най-печа му тресе за Зето, за Зето специално. Айде Стойчо, айде Стойчо, айде самото женица. Благодарим ви, дами и господа. Това беше с поздравите за тази вечер. Първите смели сърца, дами и господа, са от Сапарева баня. С батко Мартинчо и негото семейство. 20 точки музикаке и продължаваме. Кюстендилски кечек, брат ми. Семейство 150 и 20 за оркестъра. Живи здрав. Баба Мира, 100 лева. Ела Сашка. И шефа Методи. Водим оркестъра. Поздрави от Методи и Сашка за Симона. Най-хубата булка. Най-елегантният мъдоженец. За Живко и за Оли. За живи и здрави всичките. Айде продължаваме, Мишо Жибори. За Чичо Метошката. Дики на саде, кобуртари, шужи, мичай обена. Na suji mori, za suji nema mobija dedik, na na jarja oj ne sarame. Ja, oj, nisam rome. Nikim nazvane, komur tani zuži. Mičaj
От Ани и Сашо 100 лева, от Сашко, от Сашка и Методи 400 лева. Живи здрави! Една снимка искаме тук да направим снимка, фото. Една пара от 10 точки за оркестъра. Жива и здрава, бабо! Айде за баба Сашка една кандрала. Момчета, гледайте напред, моля ви се. Всичките, всичките, гледайте напред. Да не ви скъсам главите. Jaša će babo Saške, jaša će babo, jer da ti mam pariti za toto. Jaša babo Saške, jer da ti mam pariti za toto. Babo Saške, čerpjena ospivka, čerpjena ospivka. Studio Slavej. Evo dekle. Благодарим ти, бабо Сашо. Нека да си жива и здрава. Другата баба сега, дами и господа. Бабата на младоженеца и дядото помака. Е, да си жив и здрав, помаче. Кандрада. Помака, яша сън. Дядото 200 лева подарява бабата и дядото да са живи и здрави.
Продължаваме с боската, с боса, с Миро и негото семейство. Няма проблеми, брат, ще ме се притесне. Аде га. Поздравяват най-красивите младоженци, своите родители и всички гости. Една лачета десе, една лачета яке и аша помаха. От Миро, боса и от негото семейство, 200 лева да са живи и здрави. Продължаваме с Мартин. Марио, войчото на младоженеца. Жив и здрав да си, братни. Продължаваме Кючек. Войчото Марио и негото семейство да са живи и здрави. Аге гаги на ваноне. Амари бралинге майнине декенен мукиша мала. Не покажи на това муче как се чуга на карапуката, братни. И да изкънца. Айде, Сандански! Майде ги на бавте ги на I didn't know there. Сега благодаря от живи здрави да са. Ние продължаваме сега с следващите даряващи гости. Едва момче с бялата риза, братни.
Как се казваше? Любен, Любен, Любен. Аре, бате, Любчо. Какво? Румен, адега. Румен и Таня поздравяват най-красивото младо семейство. Най-годиният младоженец, най-красивата булка, най-годините сватбари, сватовете и всички прекрасни гости. И също така най-годиният оркестър. Континентал! Румен и негото съпруга продарява 200 лева на красивото младо семейство. Днес оркестъра да са живи здрави. Семейството на Димчо, ако обичат, нека да заповядат. За семейството на Димчо. Найдете генен, найдете генен, найдете генен. И десет на оркестъра. И продължаваме със следващите даряващи. Криси и Зоти, продължаваме ся. Найдете кехлен да лава. Те, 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 те. Мокиш, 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 мокиш. Криси и Зопи 120, Анката 50 да подарява. Амзата. А ще ищу на второ микрофоните, Джане. Майрин манге бъд внимание. Акадар селами, Амаре Пралиске, Ефи Лоске, за младоженеца. Кастар, Кастар де Пенас. Отради негото семейство, Яша Ради. Хайде, Ради, хайде, Ради. 120 лева пристигат за малото красиво семейство. Са живи и здрави. Продължаваме. Найдете ги дина за не. Ето е Бориген. Тамарича Якен. Живи здрави младоженците и братчето Живко. От
Pate Dimčo. 50 лева и 10 за оркестъра. Следваш и де моля, Стойче. Бате Стойчо и него до семейство. Бате, оке, ме пиява дуболане. Марио и Тони, които се намират в Португалия, подаряват 100 лева на красивото младо семейство да са живи и здрави. И ес гаджика, мате ове, туго лоне, а ме пия, я вер чуди, летен, манане, я зон кене, наде, заде, заде, ома, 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 Майде Стойчо, майде Стойчо, майде Стойчо. 20 лева дава, я чека да продължава. 20 лева дава, я чека да продължава. Бате Стойчо и негото семейство подаря от 250 лева на гласи от дома до семейство. 20 за оркестъра, нека да са живи и здрави. Още 20 жива, дами и господа. Да живи здрав батко ми Стойчо и неговия малък внук, неговия принц. Прожаме се с Тевчо и с Юлито. Идемо! Айде, Стевчо, айде, Стевчо! Още 20 паунда пристига за оркестър Континентал, Стефчо и Юлито. И Аша. Хайде, Юле, хайде, Юле. О, хайде, тегелен. Хайде, тегелен. Той 50 лева пристигат. 150 лева от Стефчо и от Юлето да са живи и здрави. Бате Сашо и негото семейство. Как Алга? Колко подаряват? 300 лева да са живи и здрави. Също така. Ива 70 лева. Да жива и здрава. И 150 лева пристигат от... От Марио и Цветелина. 150 лева пристигат. За живи и здрави. 100 евро пристигат от Чичо Амет. От Италия. Влади 70 лева е дал. 300 лева, дами и господа. Бате Сашо и негото семейство. За живи и здрави. И... Стефаниани, 120 лева подаряват на младоженците, са живи и здрави и благословени. Сега продължаваме с Ангел. Ангел и негото семейство. Макия Васко, шаферката. За патрона, за патронката. Най-вече за неговия баща, за бате Стойчо. Железния. Верно си. Мети, къде си, братчето ми? Аре, да... Хармоните. Зурадове. Зурадове.
150 лева е подарила. Жива и здрава да е. Значи от Ангелчо и негото семейство подаряват 150 лева да са живи и здрави. Оригинални сте. Ние продължаваме сега с и Шаферка. Айде майстори, Яша същото. Аре Васко, аре Васе. Чиф. Още 10 за оркестър от Ангел. От вчера на сам 370 лева Ангел подарява на оркестъра. Да е жив и здрав. Снежа, живи и здрави! Следващите моля, айде! Тусян, Тусян! Айде, Тусян! Точки пристигат за младосенците, нека да са живи и здрави. Ирга! От Леля Ели 100 лева дарява на малото семейство, са живи и здрави. Чакай тука булка, те ще идват на тука, айде. Ще ги викаме тук, за да можеш да се снима камерата. По-хубав фон излиза тук всичко. Цветно 4K или 5K, защото 4K. Гостите от Крупник.
Radi, Ralica. Ajde, Ralico. Za najdobrata manikuristka specijalno za Ralica i Jaša. Ajde, muzika. Подарява на моето семейство 70 лева. Юа и Венци от Англия 200 лева да са живи и здрави. Ние продължаваме гостът от Крупник. Айде, Крупник! Яша! Дай малко на тука, дай малко на тука, да може да се събереме на данса. И така, столева пристигат, дами и господа, от Митко и Криси. Столева подаряват, продължаваме с следващите гости, даряващи. Айде да видим кой ще се дарява сега. Ето, малък кубавец. Продължаваме, кажи ми, дай ли не, зелена яка. 20 точки из оркестъра. За микрофона по-точно. Аре, Тони! Ара, петичка, брат ми! Зелена яка, карневал у ньо, ой, не знае, още, дуге на мера. Вайсе! Зелена яка, карневал у ньо, ой, не знае, Още 20. Да, или не, брат на керен. Кажи ми, кажи ми, да или не, брат на керен. Кажи ми, да, да, брат на керен. Тони и Весела подаряват 150 лева и 50 лева от Адио на младоженците. 80 лева за оркестъра са дали, са живи и здрави. Мате Живко, продължаваме с комшиите, ако обичат, нека заповядат. Улица. Леля Жалма. 90 лева подарява. 50 лева от Леля Неделка. Аз казах, ако не сте чули. Извинете ми. И така, 50 лева пристига, дами и господа, от Леля Обена. Жива и здрава. Батежика, има ли още от там, от тона зала? Добре, продължаваме.
късно да продължаваме нашите гости. Айде, айде, елате малко по-натук към дансика. Семейство, специално. Веста лева. От Ради и Поли 200 лева пристигат самодъженците да са живи и здрави. И днес из оркестъра. Аз бех на друга програма, извинявам се. Отрумени Наташа, 150 лева пристигат. От Светла, 50 лева пристигат. Са живи и здрави, даряващите. Живе и здрава цялата компания. Следващата компания, моля. Има ли там още некои? Добре. От Бате Росен 200 лева пристигат за Булката, Младоженеца и 10 за оркестъра. Нека да са живи и здрави. И нега 150 лева пристигат от Марио и Цеци. Живи и здрави. Продължаваме следващата компания, моля. Хай пире само. Добре? Наше барабани са Котел, ако не знаеш, брат ми. Котелски гилчек. Чеки 10 лева за котелското заснемане. Подаряват 100 евро на младото семейство и 20 за оркестъра, 10 за камерата. Ще кажа на баща ти за това парца, да знаеш. И така продължаваме, дами и господа, от Леля Магда за младото семейство
И ти ли искаш котелски? Какъв искаш? Цялата компания на котелско. Продължаваме котелското. Подарява 70 лева на булката, на младоженеца. Продължаваме с Бате Демчо. Продължаваме котелското, брат ми. Бате Демчо с негота съпруга подарява 200 лева на младоженците и 10 за котелския кечек. Има ли още от компанията? И така продължаваме с Светло и негото семейство, негота съпруга. Са живи здрави, сега продължаваме с баба Венета. Айде, бабо! Седемдесетте от баба Венета пристигат за младоженците. Нека да е жива и здрава. Продължаваме с следващите, дами господа. Чичо и Мил и негото семейство. Дай ме ти, дай ме ти! Да са живи и здрави, 10 за оркестъра. Оригинални сте. Баба Супка, ако обича да заповяда. Баба Супка. Супке, айди скари всички пари от това червено протмоненце, че ми става лошо вече, бабо Супке. Дай, дай, дай. Бил 20 точки, най-нагло си ги взехме.
хармоните, от как се постричат. Айде, бабо Супке, айде! Дай, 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 дай! Земи, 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 земи! Най-добрата баба! Войчото чандар, ако си носи бузуката, после да направи едно изпълнение нещо. Немате Живко, немате късно. Саме чандаре, хилма, хилма, хилма. Айде, бабо Супке, дай, дай, чак, чак, чак. Баба Супка, пристигат 500 лева, от бабата Супка 500 лева пристига. Дедото, дедото, ако обичат, нека да заповяда на дансинга. Най-добрия музикант, най-добрия бузукар, всички времена, най-големия бузукар, най-големия. За най-добрия бузукар специално на всички времена. Остава си такъв. Добрия бузукар дава малко повече от баба Супка. 550 лева дава на булката и 20 евро за оркестъра. Сега продължаваме с нашия колега и негото семейство от Чандара. Младши, младши, младши. Ауле, аженце, не се притеснявай, всичко се прави. 20 точки пристигат за оркестъра. От войчето на булката 300 лева.
300 лева за оркестър, аз по за оркестър, за... За малото семейство. Продължаваме, дами и господа, с ледата. Соло барабани. Чичо, абедини него до семейство. От Сандански се даряват в момента. Семейство, още парички имаме. Соло! 100 лева пристигат от Кипър, от Абдулчо, Васко и Аша. Сигноми е в Харисто пара, боли малко по-бързо, сигноми. Малко по-бързо, по-бързо старяването, защото нямаме много време. Полунощ минава вече. Сол! От Гошито. От Штиката. Да знаеш, да знаеш. 100 лева. Само вирвани. Бативо. Продължаваме с Бативо. Шапката на яката. Яша Бативо. Айде супа. Тиво с негото семейство подарява 200 лева и 20 на оркестъра. Нека да живи здрав. Ой. От Саврина пристига, дами господа. 100 евро. От Саврина 100 евро на малото семейство и 10 за оркестъра. Продължаваме, дами господа, с... Кой? Давид. Айде, с Давид, чуй негото семейство. Аре, Давид! От Давид и Мария. Нека са живи и здрави. Продължаваме с следващите. Бъде живко. От Ани. 50 лева от Ани. Още 50 лева пристигат. От Любима. Следващите моля. Следващите моля. Ред по номерата.
50 лева. От Дери, 50 лева. Росе Кубинеца. Подарява 250 лева от Росе Кубинеца. Живи здрав! Лева. От Драго, 50 евро. Живи здрави. Следващите, моля. Айде с компанията на сватовете, продължаваме. Касай? Касай? Иде си, Козомбие, 150 лева за Вулката и Младоженица и 10 за оркестъра. Айде, Младоженец, казва имената, Младоженец. Макара е лава, е лава. Ревка 100 лева пристига. Жива и здраво да е. Собрвали. Краси, 170 лева подарява. Нека да е жив и здрав. Жана, следното семейство, 150 лева, да е жива и здрава. Айде с бабата продължаваме, айде бабо. Бабата, бабата, айде, тя е по-голяма. Айде бабо. Ясен, майко.
Джафер Кьочек, Джафер Кьочек, продължаваме за всички гости. Божидар и Ивета. Ивета, Соманген сте баша вас. О, Мети те баша не. Аре, Мети. О. Сто лева от Мариана и Боби. И още 50 лева от Емилия. Стои 50 лева от Сиси Тихомир. Живи и здрави да са всички. Опате Васко 100 лева. Живи и здрав. Я, сол мажор ли беше? Сол мажор. Девятка. Девятка. Lilo, lilo, mori, barvale kere star, barvale kere star, sukare nome dar. Lilo, lilo, mori, barvale kere star, barvale kere star, barvale nome star. Yes, sir. Сето, от столителния магнат в Благоевград, най-големия човек цял живот, който кара само известни, само хубави музиканти и неговия любимец е Альошката. Поздравява Пате Живко, Сватбарина. Лино, лино, мори, барва леке не стар, барва леке не стар, барва estar ay morime ay chavale ay romale ay tu te dai da da vestare vas bulgata i samodoženeca Честера, да върнете парите на всички хора. Айде, бате, да ме се Продължаваме, дами и господа, сега с Ивета и с Божидарчо. Аре, мети да свириш, ти искаме.
Ето! Подаряват 150 лева и 20 за оркестъра. Живи и здрави. 60. 100 лева, 100. Извинявам се, Ивето, не съм видел. 100 лева за оркестъра. Благодарим ви да сте живи и здрави. С Божидарчо да се обича десетека. Докато България построи планета на Юпитер. Аре, бате, Живко! И така, дами и господа, пристигат от Валери, негото съпруга. Козом ти е, Козом. Колко пари? 100 лева, да сте живи и здрави. Следващите, моля. Добре. От Леля Жана и нейното семейство поздравяват младоженците с едно индийско изпълнение. Аре, Божидарчо! Искаме по-бързо малко. Жана и нейното семейство подаряват 150 лева. Поздрави за Еми, която се намира в Англия, от Ивета и нейната майка. Яша! Казахме иначе. 150 лева от Ледата Жана. Синеното семейство. Дайте. Дай да видим кои са следващите сега, брат, що ми ти ли си? Добре, кои са следващите? Бата Ислямчо. Бата Ислям и негото семейство ще дарява сега.
слагай. Семейство и 10 с оркестъра, нека да е жива и здрава. Продължаваме с нашото братче Любчо. Любчо и негото семейство. Оркестъра са живи и здрави. И аз съм Божидаре. Пристигат за младоженците 20 още за оркестъра. Да са живи и здрави. Продължаваме с бабата сега. А, гостите от София. Колко дадохте, Лело? 70 лева. Жива и здрава да си.
от тази хубава сватба. Хубава мелодичка, бавна за, за тортичката. Само да кажем нещо, скъпи младоженци, така както си помагате в момента, нека цял живот така да си помагате във вашия семейен живот. Все така да си помагате и да се обичате и да имате подкрепа от вашите родители. Семейство. Благодарим ви, това беше с тортичката. Продължаваме сега с баба Нелка, с даряването продължаваме. Айде бабо Нелке, кайгерам, бабо Нелке. Белгийски гьочек. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Дами и господа, подарявам 500 лева на моето семейство и 20 за оркестъра. Соварвани, не спирайте, соварвани. Продължаваме с следващите даряващи по време на движен. Оси на мене, верно. Деси и Светла, 150 лева подаряват на младоженците. Благодарим на оркестъра! От Силва и Саша подарява 200 лева на малото семейство.
Музика от оркестъра. От баба Лилия 79 дарява. Наско и Румяна 200 лева. Водим оркестъра. Продължаваме с нашото братче Радко и негото семейство. За най-обичаният войчо, бате Живко. Да си ми жив и здрав, бате. Добре, колко тежи? 4 тона или колко? Добре. Дарили, нека да са живи и здрави. Алешката, 50 лева. Са живи и здрави. Поводим оркестъра. Продължаваме сега с сватовете, дами и господа. Пристига една голяма пара. От 50 точки, от бащата на младоженеца, на Фило.
Nene Melade e Moinaque. Nene Melade já vezei. Семейство. $500 суха пара и един плазмен телевизор на стойност от $1500, общо $2000. Да са живи и здрави сватовете. Са живи и здрави. Продължаваме със следващите даряващи. Кон си горе до Акана? Алекс и Роберто. Желание да са живи и здрави младите, да се обичат. Всичко най-най. Алекс и Роби, живи здрави. Алекс
130 лева. Йоша! Малко по-бързо казваме пак, малко по-бързичко. Човенци, 100 лева подаряват на малкото семейство да са живи и здрави. Ирга, 150 лева от Стефан и негото съпруга, 150 лева. Двайсе, 40, 50, 60 лева, дами господа. От Маркула, 60 лева. И тега, 50 лева от Фида, 50 лева. Айде, Петричко, ги очеко. И за Мартин Чайката, за Роженика специално, за най-красивите младоженци. Дандар, само барабаните врачи до ми, айде тапарите. Алега. Айде мамо. Ирена и Румен. 100 лева. Айде Живка. 50, 100, 150 и за Марти Гого специално. Дожаме с следващите. От Цичо Пелето и негото семейство. Ратка и Серго. Ирга. 150 лева от Ратка и Серго. Са живи, здрави. Съненият мотел за Ани. Ha
Сафари. Динамика, малко оркестъра. Айде бабата да мине. Бабата да мине. От бабата пристигат 50 лева за булката. Баба Айша. Следващите, моля, следващите. Ай! Музика! Илига! От бате Наско и негото семейство 200 лева. От бате Наско и негото семейство. И нега продължаваме с Чичо Асен. От Чичо Асен и негото семейство. Поздрави специално е най-шукаре Боряке, най-лаче Джаму Дресе фамилияке. Благословени! Айде следващите, моля! Веско, 120 лева подаряват, да са живи и здрави. Да се иделя, 100 лева. Женци, нека да са живи и здрави! И моите гнена, 120 лева подаряват на малото семейство! Да са живи и здрави! Колега Чичо Мише, 50 лева и 10 за оркестъра, си жив и здрав. И дега, 100 лева пристига, дами господа, от Яница, 100 лева. Вики, 150 я подарява.
Исток Талава. Айде, вете ти си. Живи и здрави да са. Следващите, моля. Хайде, следващите малко по-бързо, по-бързичко. Шафер, Яша. Кака Таня, за сватбарите, за най-добрите сватбари, за сватовете всички гости, за най-красивата булка за 2021-ва. И за най-красивия младоженец. Аре, саксифона, продължаваме с много яки чек, брати. Наследника. Темпо, темпо, много темпо. Я шамер у мене. Мирчо, за боската! Ирга Румен и негото семейство подаряват 200 лева на младоженците, нека са живи и здрави!
следващите 60-та пристига, дами и господа. От Калина, 60-та. Следващите, моля. Сталя подаряват. Да са живи и здрави, малко по-бързо даряващите. Продължаваме следващите. Сашо и Дианеца, 60 лева. За Живко Чергаро и за Помако. 200 лева за малото семейство от Мате Ацко. За Живко Чергара и за Помака. Яни, 150 лева подаряват на младоженци, нека са живи и здрави. 70 лева от Атия. От Емилия, 70 лева. От Галини Краси, 100 лева. Османчо, 70 лева подарява. Орхан, 60 лева. Леля Зора, 100 лева. Ангел 150. Банте, 100 лева.
20 лева. Иво и Пата, 120 лева. Нека да е жив и здрав! Соло! Бате Тони, 50 лева подарява! Да е жив и здрав! Чудони и Леля Гюлка, които се намират в Белгия. Собра, Мари! Милена! Юли, 100 лева! Живи и здрави да са! Хайде следващите! С оркестъра. Може ли, колеги, една кандра да направите, една хубава кандра? От Ава Тания поздравявам младоженците, нейните родители и всички гости. Айде, бабо! Кристина и Мирчо, 100 лева от баба Таня, общо 250 лева. Значи, скъпи гости, водим на оркестъра. Бате Живко иска малко по-бързо да съберат паричките, нямаме време, малко по-бързичко с парите да се даряваме. Благодарим ви за вниманието, продължаваме с Кечека. Айде, Кечек! Люка и Леси! 100 лева подаряват! Васко и Яни, 100 лева! Ирга, 100 лева пристигат! От Краси и Анчо! Айша! Си не моля. От бабе Ради и негото съпруга. Не си знаеш парите, бабе Ради. 650 лева. Живи и здрав. Следващите моля. Следващите. Айде, Вълче.
на мен не ми казват парите. Соло барабани. Славина 100 лева. Славка 50 лева. От Натка 50 лева. Сетева пристигат от Мариана и Румен, 150 лева. Младоженците от Тони Пощата 100 лева. Тони Баско 100 лева подаряват.
Нора и Васко, 100 лева. Баба Наташа, 50 евро. Айде натамо отивайте. Не, натамо отивайте, чекайте ли тамо. Има ли още тук даряващи? Е чавен дар и сима Делина де е владе Бах дай са От Наско и Елина. Тикток ли какво иска? Тикток ке чека, брат ми. Тикток! Аре бе, Мемет. Мемети. Музика! Сто! Лататко! Всички младежи и малко по-бързо младежите, брачетата. Ай, моля ви се. После ще има едни от яко изпълнение за всички. За най-хубите момчета, най-добрите брачета в Благоевград. Яша Санмар. Виклена и Фери, 250 лева подаряват на младежеците. Кристина и Галията, 100 лева. Живи и здрави да са. Следващите, моля, кой наред, нека да мине отпред. Кой наред, нека да мине отпред. Айде, ако може, даряващите малко по-бързо кьофтената и стената. Баса прекъсва вече от батерията, е сигурно. Кой наред? Мирчо, тули си яме. Таро Мирчо, Таро мяке принцесаке, Еборяке принцесаке, Тай кралоске, Тикток тадава, О крало, ва. Яша бе Мирчо капитане, Tambio Zapagueta, Samircho. За всички приятели предатели. Подаряват 120 лева на младо красиво семейство и 20 за оркестъра. За него, братовчет, за бате Живко специално. О, Мирчо! Ама Мирчо, предател ли, ангеле? Ръчет ли е, внимавай! О, предатели! И Яша Мирчо. Румена 100 лева подарява. Продължаваме.
Добре, от кой да кажем? От Митко и Галина. За най-красивото младо семейство. За нашата чорбаджика. Амаре чорбаджия се. Сай пралин. Яжа. Дандар, дандар, брат ми. Дай, да парите. Тетричкото, брат ми. Се тема подаряват. Да са живи и здрави. Айде, бабо! И бабо, и бабо. Зурало, брала! Дай! Дай! Калине, пусти и сем, бабо, брат ми. Фамата искам да бомбардирате тука ресторанто да го изправите. Една патна да го изправите. Одуйчене, одуйчене. Айде, бабо, чифелове, чифелове, на найме време. Огаче и палераме. Айде, бабо, чифелове, чиф, чиф, чиф. Столева от бабата и те се зорки е сера. Нека да е жива и здрава. Яша, бабо. Продължаваме с Тики. За матко ми Живко! Ачако! Соскава Ачако, кари! Кой си знаете, кари? Сколева за Булгари, 10 оркестъра! Яша, брат, ти живи зрата си! А, тук е от дамата! Дамата ли бе? Вестале обсули давате! Отнели Ники, 200 лева са дали. Ти брой само твоите пари, а не ти ги. Има ли още? Бате Живко. Е, това са учетата. За 2 минути. Бързо, чилено марилове. Най-малкия яло подарява на семейство до 50 лева. Ти си братчето ми. Айде! От малкия братчето и от Наско. За Булката и за Водоженеца. Специално. Абе, нема такава държава. От Влади. 50 лева от Влади. Продължаваме от Градочеда. От Наско, Сираков. Ерисей Сашо на дансинга. И Ради.
Булка. За най-яките приятели. Паде Живко, имаме ли още даряващи? Айде, нека да мине допред. С оркестъра Надо Семетова, Надо майсторчето. Продължаваме, дами и господа, с Ицо и Сашка. Пристигат от Ицо и Сашка. 150 лева. Имаме ли още задаряване, дами и господа? Искаме да знаем. Мирчо. Ирга. Боля. 150 лева. За младото красиво семейство. Чичо Тони, Леля, Нели, баба Сашка сега ако обича. Да заповяда. Само е мека мага, сасите мечавеге, рагатите живина. Баба Сашка подарява 50 лева на младото семейство, нека да е жива и здрава. Парне бала, como sino, echa vendar, и сима, денен дева, денен, бахтай састите. Парне бала, como sino, Duitsa more, manisi, deven deva, deven, bakte sa simos, duitsa more, evi lomo, vivo, emero mi akono, adana, eden le, Sastipe mechametsar, ragadite jinina. Parne
ποσηρό. Νοί τσάβωνε η σημά δε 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 βρα. Ον Κρίση, ζα Μάτε Ζίβκο, ζα νέγω τα σαπρούγα σπεціάλνο. Φάρνι μπάβα, ο ποσηρό. Νοί τσάβωνε η σημά. Ον Μίρτσο, ζα Μάτε Ζίβκο, ζα καπιτάνα σπεціάλνο. Βάχτε σα στη Παρνή μπαλά Κομοσυρό Εξαβενταν Σημά. Σα στη πέτα μας Σα στη μτσιχτέ Ζουνι σάρνα ε προβλέμι Μίρτσο. Σα στη πέτα Παρνή μπαλά Κομοσυρό Μη τσάμωνε η σήμα. Ο Πύρτσο σαν πατρόνα σαν Ζήφκο. Ζήφκο. Μάχτα εσάς τίμος. Σα ρέγονται σφάτοβε, νόμο σπιτσάμι, πώς ρε πριστήγα. Специално от сватовете, за сватбарите, за Мате Живко, за малото семейство. Цикни гай на синема, мане чаме, мано, дер ти и сима. Cinema Mane chame Maro Dedi isima Braccio na bulka da gobiča da zabujada na dancinga. Чето на булката за Турчино и за негото половинка Бодрим оркестъра. Сега той има думата, дами господа. Той има думата, нека. Фа минор супа, талавата от Йоника да запустим. Туш. Още 50 точки пристигат от патронката. Елате малко тук на дансинга, на центъра. От Турчина специално за него да сестричка, която много обича
Също така поздравявам Зета, да му е жив и здрав, най-добрите родители, най-добрите сватове за всички гости и за неговата половинка специално. Ma sa dine me la cepenia Mu che non la te kenel Oi bagnar gabe la cepra de la La che de la me camera Masa din me na che chaya Mu ke no lo te ke ne Oi banyal ja pe na che vrane e torcino La ke dev da me ka me da Oh, Yaja Patronka Masa dine me la che chaya U que no man te quede Oi Maria jo pe prale Amana ma Amana ma na ma La que de la Vejivi na Παρόπιο Θέλω ζυγός στο σου γιάμα Αι μη τσαγιώνει μη κρανίτσαρο Μαλένα Όλα και δεν θα μην καμή Αμάν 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 Με φόβ Sokergan, duman bisergan, iranjan, todo mo ay dusmanada, mangeto ola, ya saradi, bergan, sokergan, duman bisergan, iranjan, ay todo mo dusmanada, mangeto ola. Siamo della ciccia Iache, della ciccia Vese, e patronese romese, amore ciccose, e stasera vittare laghi, siamo per voi ciosche, non mi rendo sabate cifco. Yeah.
duman Misergan İrancan Ta duman Ay düz mangata Mangeto Kodan Oy gergan Zok gergan Duman Misergan İrancan Ta duman Ay düz mangata Mangeto Aman aman Yaşa zifko E a Jorge com o patrolina
de Anglia. Господа, бяхте прекрасни, бяхте чудесни. Живи, здрави, благословени от Господ. Това беше всичко от нас. Лека нощ и до нови срещи. Това го казах и преди години, като ще прави сватба на нея, искам да изпълня едно изпълнение на моята внучка Мони. Γύρνα σε παρακαλώ, παντεμένη καρδιά. Γύρνα σε παρακαλώ. Να σε να πέφτω στο κρεμό. Έλα, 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 σε παρακαλώ. Να σε να πέφτω στο κρεμό. Παντερμένη καρδιά, γύρνα σε παρακαλώ. Παντερμένη καρδιά, γύρνα σε παρακαλώ.
fotkila, girna se porikala, nimo vati fotkila, girna pe porikala. Живко, да направим първо на него поздрав, така ли? Добре, моля ви се да изчакате още малко само. Добре. Айде, слушата песен ще поздравим и малкия, и поздрави специално главния готвач на кухнята в България. Хе-хе, за малко семейство. И за малки град специално в Крупни. Айде! Ромале, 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 дигитал на рачури да тут сокере. Ромале, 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 чай на рачури да тут сокере. Есо се чай, тот ме подмагато. Есо се чай, тене ме канато. Есо се чай, тот ме подмагато. Еса ли чай, me te va to ye me but mama tu me but mama tu why the nana you got me mama romale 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 tu goda era tu bi tu chokere romale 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 tu goda era tu bi tu ayasha Thank you.
Ai, Josie, eu tô dentro do meu.